Здравейте, YouTube, аз съм Портавол и това е втория ми епизод на играта Football Manager 2012. Направихме голяма загуба от Акшер, нещо такова бяха. И разбрах едно нещо, че на този нападател изобщо не може да се разчита. Това го установих. Затова ще разчитам на този. Всъщност на него ще му трябва малко повече почивка, т.е. на някое по време ще се появи. Ето, Кинг ще е един от най-добрите ни играчи. Така, искам да разчитам на услугите на един халф Бруно, но и на още един, който е от Литекс. Само да го намеря. Само да не са го продали на някой, защото... Не. Ти не си пич. Кели Окодо. Само на един нападател мога да вярвам от... изобщо... всички лиги, мисля. Той е от... Легия, мисля, че беше. Един нападател. Млад беше. Не, от Легия. Всъщност сега видя в Селтик. Как са нещата с нападателите? Гюгър Самарас. 1 милион. Мохамед Пунга. 3 милиона. Лишавам се от услугите на един футболист, за да привека друг. Спортинг Лисабон. Руи Патриция. Мисля, че тук Джиево Руи. Тук играеше Валери Божинов. Да, ето го. Ето Валери Божинов, но той е 5 милиона. Джиево Руби. Няма да разчитам на тези. Брага. Фабио Луис. Така, значи избирам си един от германската лига, който играе в... Мисля да взема... ще взема от Херта. Полузащитника. Сега ще покажа кой. Ето го. Адриан Рамос. 6 милиона мисля да дам за него. Рафаел. Абе, мама ви, бе, много сте скъпи. Руни. За сега няма да вземам никой. Този епизод ще е кратък. Уоу. 10.
4 милиона дават. Приема офертата на по-добър отбор, като например Уест Хем. Нямам търпение да дойдат парите. За да мога да привлека и аз нов играч. Анж варят 4 милиона за него. Сори, Анжи! Няма да ви дойде свирката. Така. Бруно иска 2 милиона и... Ето ви 2 милиона, да. За Бруно. Ще се пазаря за този Бруно. Воровски. Това май го иска. Лукаш Воровски. Май го иска. Даже ще дам малко повече. 4 милиона. Така, и Бруно ще играе за нашия отбор сигурно. Да. Няма как да не приеме, защото играе във Варшава. А пък ние може да играем за Лига Европа, мисля, че. Сега ще ви кажа. Friendly Cup, German Cup. Май да. Май така ще се случи. Този клип ще е кратък, всъщност. Няма да изиграя и този матч. Много бавно зарежда. Симулейтва мачовете. Воровски. Да, и той ще дойде. Здобивам се с млади играчи, защото ще трябват. Ще трябват много. Наистина много ще трябват младите играчи.